Да поговорим малко за риска от Трета световна война. Това е страшна тема и наистина такъв риск съществува. В момента се води война в Украйна или Украина, както е по-правилно да произнасяме името на страната. Русия нападна Украйна още в 2014 всъщност, т.е. преди 11 години. Русия нападна самата столица Киев през 22 година, преди горе-долу 3 години. Но тази война продължава и до днес. Тя няма да остане изолирана. Защото Русия все още смята, че може да разшири войната и да хвърли все още неизползвани свои резерви в цяла Източна Европа, на първо място най-вероятно срещу трите балтийски републики Литва, Латвия и Естония. Освен това, докато повечето, но не всички западни страни изпращат помощ на Украйна, която беше нападнатата страна и иска да се присъедини към западните блокове и има право на това, то Русия получава помощ от Китай. Китай не е изцяло приятелски настроен към Русия, но използва Русия за свои цели. А целите на Китай са да отслабне влиянието на западните сили върху света. Китай иска да си върне Тайван, тъй като Тайван някога е бил оглавен от отцепнически режим, който все още се съпротивлява на комунистическата власт над Китай. Тайван е нещо като второ китайско правителство. Той не е отделна държава. Той е отделна версия на Китай. Китай, освен това обаче, усвоява Сибир от Русия. Русия е във все по-подчинено положение спрямо Китай и непрекъснато изнася евтини ресурси към Китай. Китай после прави с тях каквото пожелае. Китай иска да отклони вниманието на западните сили от своите интереси и занимания. Китайското правителство, начело с сегашния китайски диктатор Си Цзинпин, не го бърките с Сун Цзъ, макар че може би следва неговите завети до някъде, китайският нов диктатор иска да си върне Тайван. Китайският нов диктатор, освен това, не крие, че в Китай се увеличават страхотните настроения на китайския народ срещу класическия противник на Китай – Япония. А Япония е съюзничка на всички западни сили. Наблизо между Китай и Япония се намира разделената на две Корея. Корея, която вместо да е единна държава, както е един народ, е разделена на два враждуващи помежду си режима. Относително демократичната или поне конституционната Южна Корея, която е в не лоши отношения с западния свят, и затворената диктаторска Северна Корея, която много силно зависи от Китай, а преди това зависеше от Русия. Китай, Северна Корея и Русия заедно имат различни искания към западния свят. И тези искания не могат да се удовлетворят по мирен път. Заради това е много възможно в следващите 10 години, даже може би и по-малко, Китай, Северна Корея и Русия да започнат Трета световна.